нещо подобно. Ако се изграждаш по принцип като правилно, ако се изграждаш като човек, би трябвало и като футболист да си. Според мен да, защото футбола за последните 20 години е прогресирал толкова много, че изобщо не е тази игра, която са гледали преди това хората. Да. То е едно научно поле и хората не си дават сметка за това. Ти, за да бъдеш добър футболист, освен да имаш спортно-технически качества, ти трябва да разбираш от хранене, ти трябва да разбираш от биология, трябва да разбираш от математика, трябва да разбираш от всякакви неща, които се учат в училище. Да. И нещо друго, за което се замислих, когато, примерно, да кажем, ти имаш дете, което играе в футбол, обаче искаш и то да учи и му казваш, учи, за да, ако не станеш футболист, да станеш нещо друго, да имаш този бекъп план. Патрик Бамфърт. Примерно. Ако се сеща. Патрик Бамфърт е човек, който се отказва от то много добро семейство, много добро училище и за да стане футболист и да играе в... Той не беше в Лийдс, беше юноша на Челси и така нататък. Се отказва от това да ходи да учи в Харвард. Много любопитен случай. Тази мисъл е, че всъщност това не е аргумента, с който трябва да мотивираш да учат. Аргумента е, че да учиш е нужно, за да станеш добър футболист, а не, че ти е някакъв бекъп план. Ти ако не разбираш тези неща, ти няма да станеш добър футболист. Примерно, в Англия защо харесват Мейсън Маунт, примерно. Знаеш, че всички треньори за него казват, че много добре разбира това, което им, нали, му обясняват като изпълнение на терена. И това е един от многото елементи, на които на българските футболисти им липсват. Понеже не се обръща достатъчно внимание в училище и може би изобщо целият този разговор за оправянето на българския футбол не се фокусира достатъчно върху тази интелектуална, нали, този интелектуален проблем. Заради това смятам, че имаме, че не можем да прогресираме като футболна нация, ако щеш. Да, защото той дискурс е там е на ниво, ама дайте да пускаме само българчета и нещата ще се оправят, което разбира се, че не може да се твърди подобно нещо. Или дай да направим повече терен или повече бази, което трябва. Базите са задължително. Сигурно, съгласен съм. Но ти, ако направиш само бази, ако не осигуриш тази човешка инфраструктура, която да се грижи за тези играчи, за тяхното психическо състояние и така нататък, ти няма да имаш успехи. Това са. И мисля, че твърде много сме забили очи в това, което става на тревата и твърде малко върху онези други условия, които трябва да бъдат изпълнени, за да може да имаш един добър атлет. Това как според тебе изобщо си го инструментално ще представяш ли си го, как се тръгва към това да става? За ръководството на футболния съюз ли да ще говорим, за какво или смисъл, то някакси, ти не можеш да такова тектонично разместване, културно разместване, едва ли може да, то не може да стане и за десетилетия, вероятно. То е факт, че това е следствие и функция и проекция на това, което се случва в държавата изобщо и, нали, цялата българска младеж, менталитета страда от това нещо, не е свързано само с футбола. Но Христо Янев даде добър пример за това, че в чуждестранните школи, ако нямаш добри оценки, приемно не те пускат да играеш. Да, да. Тези неща са свързани и не знам до каква степен българските школи могат да си позволят да направят нещо такова, защото те, нали, факт е, че все пак западните школи имат този лукс, те имат 20 000 футболисти, от които могат да избират. Ако този няма добри оценки, ще вземеш някой друг. Да. Тук не е точно така. Така че не знам до каква степен може да се направи това в България и е факт, че ние каквито и модели да взимаме от Западна Европа, трябва да ги пречупваме през нашата си призма. Но според мен трябва да се намери този баланс и трябва да се мисли в тази посока. Да.